как само за 2 дни успяхме да посетим трите гръцки острова Левкада, Итака и Кефалония и трите известни плажа на Василики, Егремни и Порто Кацики. Пристигайки в Левкада, се отбихме да разгледаме Нидри, който се води един от по-големите им градове, от които тръгват всички круизни корабчета. Разбира се, и да отпочинем малко от пътуването, да се заредим и да похапнем. На подобен тип пътувания винаги предпочитаме морската храна. Пристигайки в Василики, пред нас се откри чудна панорама към морето, която включва изглед на самия залив. Пясъкът е изключително пухкав и много напомня българското Черноморие, с тази разлика, че има изключително много водни спортове, които със сигурност ни впечатлиха. Излизайки за вечеря, се разходихме в центъра на Василики. Има страхотни таверни, които предлагат морска кухня. Те са точно на брега на пристанището и създават една много приятна морска атмосфера. Хапнахме, разбира се, морска храна. Изгревът е изключително красив. Отпътувахме с корабчето в 9:30, след което се върнахме чак след обяд в 5. Беше уникално преживяване на самото корабче. Успяхме да разгледаме по вода най-долната част на Левкада, след което пристигнахме в Егремни. Плажната ивица е от малки бели камъчета и в съчетание с морската вода стои светло-синьо. Разполагахме с близо час и 15 минути, за да разгледаме самия плаж и за да си направим снимки. Успяхме да стигнем до стълбичките, по които се слиза по суша, но това ще видите във второто ми видео. Самата плажна ивица е изключително дълга и изключително красива. Отплавахме за Порто Кацики, страхотен плаж, който искаше, можеше да скача във водата, след което имахме обяд на корабчето и се отправихме към Итака. Итака е любимият ми плаж. Отличава се с изключително красива природа, а историята го свързва с Одисей. Успяхме да си направим снимки на плажа, както и във водата. Тук се опитвам да снимам и под водата. Беше кристално чиста и изключително топла, което я правеше страхотна за плуване. И оттам са ми едни от най-красивите снимки. Отпътувахме към Кефалония, един красив крайбрежен град Фискардо. Разполагахме с близо час, за да го разгледаме и